Днес е първият работен ден на 24-годишната Ева Шейтанова от Ботевград, като секретарка във фирма за хранителни добавки, базирана в София. Амбициозното момиче е завършило престижен немски университет и няма никакво желание да започва работа като обикновена секретарка. Тя смята, че заслужава нещо много повече. Предложих и да работи за семейния бизнес, но тя не иска. Все пак момичето изкара толкова години в Германия, напълно я разбирам. Затова сега съм уредил на работа преди един мой приятел Тома. Нека почне там, да видим как ще тръгнат нещата. Надявам се всичко да бъде наред. При тази отлична диплома, която имам, въобще не мисля, че съм за секретарка. И то проста секретарка, която ще подрежда по цял ден документи. Учила съм за мениджър и това искам да работя, обаче няма как да го обясня на баща ми. Той си е навил на пръст, че трябва да ми намери работа при неговия приятел и ми намери работа, която аз не искам да работя. Похарчихме една торба с пари, за да завърши дъщеря ми в Германия. Тя се справи отлично, завърши с отличен успех, но тук някакси нещата не потръгнаха за нея. Цяла година си търси работа, не може да си намери. Сега аз съм и уредил една сериозна работа при един мой приятел. Надявам се да се справя. Ева започва работа, но ежедневното пътуване от Ботевград до София я изнервя. Затова тя решава да се премести да живее в столицата. Родителите й обещават да й помагат с наема, но когато разбират колко скъпо жилище си е харесала, те отказват. Дъщеря ни доведе да гледаме един супер луксозен апартамент в центъра на София, на който наема е 900 лева. Но тъй като тя е сама, смятам, че това е напълно излишно, плюс това аз не съм Рокфелер. И въпреки, че живееме нормално, имаме някакъв бизнес, но колкото да преживяваме, не е нещо особено. Така че въобще не съм съгласен да давам 900 лева за наем за този голям апартамент, който всъщност не е за нея. Ева винаги е била капризна и претенциозна, винаги е искала най-доброто за себе си. Брат и не е такъв, никой от нас не е. На кой ли се е метнала? Нямам представа. Твърде луксозно и скъпо е, според мен. Крайно време е девойката да разбере, че аз не съм някой шейх, нито тя е принцеса Даяна. Така че ще трябва да се откаже от този апартамент. Тъй като родителите й не променят решението си, на Ева ни остава нищо друго, освен да наеме малка стая в жилище с двама съквартиранти. Когато дойдох в София, си представях живота по много друг начин. С хубава работа, приятели, излизане насам-натам. А сега трябва да живея в някаква супер гнусна квартира с една тъпа сервитьорка и смотан барман, което въобще не ми понася и искам колкото се може по-бързо да се махна от тук и да си намеря това, което наистина търся. На третия месец, след като започва работа, Ева е извикана на разговор с шефа си. Тя очаква повишение, но остава крайно разочарована. Тома Велинов й съобщава, че договорът й няма да бъде продължен. Бях убедена, че ще ме вика за повишение. Убедена. А то какво? Той ще му уволнява на тая тъпа работа, която въобще не ми отиваше на образованието, но каквото и да даваше ми някакъв доход и сега заради това, че съм уволнена, трябва да се върна в гадния Ботевград, което няма да стане. Няма да стане по никакъв начин. И естествено трябва да кажа на родителите си, което също няма да стане, затова продължаваме нататък. За съжаление, Ева не подходи сериозно към задълженията си в офиса. Нямаше никакво желание за работа. Колкото и да ми е неприятно, се наложи да уволна, въпреки че баща й е добър човек. Тя се държеше отвратително с колегите си, даваше акъл на всички, даже и на мен. Помоли ме да не казвам на баща й, мисля да изпълна това нейно желание. Нека тя да му съобщи добрата в кавички новина. Същата вечер, след като разбира, че е уволнена, Ева пресмята своите разходи. Тя се опитва да планира до кога би се справила без нови доходи. На всичкото отгоре казах на нашите, че шефът ме вика за да ме повиши. Те естествено ме питаха как е минало и аз отново ги излъгах. Затова много бързо трябва да си намеря работа, за да оправя тая каша. Евче, имаш гости. Здрасти, Ева. О, брат ми, здрасти. Как си? Добре. Какво те води насам? Дойдох да полеме повишението. Нашите ти казали. Какво няма да ми кажат, супер много се гордеят с теб. Това е много хубаво нещо. се предава тази информация. Разкажи се. Винаги съм се разбирала много добре с брат ми. Споделяме си абсолютно всичко, но сега просто нямаше как да му кажа истината. Той е гордостта на нашите. Преуспял адвокат, интелигентен, самостоятелен. Не искам аз да съм неудачницата в семейството. Много голяма компания.
2000 лева заплата ще взимам, все пак с тая диплома. Това е много добре, за начинаещ. Левче, да си ви виждала сака, не мога да намерим никъде в цялата къща. Празнуваме ли нещо? Ами, Ева я повишиха. Наистина ли? Да. Леле, ако бях учила, аз както ми казваше майка ми, също да съм на по-хубава работа, не в кръчмата. Ще стане. Менеджер в продажби, много хубаво. А ще ми покажете ли къде е туалетната? Да, елате с нея заповядайте. Защо не ми каза, че сте повишили? Аз не искам да разбера, Яворе, кога да ти кажа. Сигурен ли си, защото парите ги бавиш и непрекъснато им чувство, че ме лъжеш? Виж как се развиха нещата. Брат ми дойде и нямаше кога да ти кажа. Добре, обаче от утре очаквам да ми даш целия ден, Добре, а не половината, както до сега. окей. Ева 100% искаше да ни прецака с найема и да не ни дава целия. И затова не ни беше казала за повишението и искаше да ни направи на пълни бълъци, обаче вече ми загуби доверието и няма да й помагам с абсолютно нищо. Супер много се ядосах на брат ми. Въобще не трябваше да казва за повишението ми пред съквартирантите. Сега Явор ще ми извади душата за тия 100 лева. Не знам въобще откъде ще намеря пари до края на седмицата. 2 дни по-късно Ева има среща с кредитен консултант. Причината е, че тя иска да изтегли потребителски кредит в размер на 10 000 лева. За каква цел ви е нужен кредита? Искам да инвестирам В какво? в себе си. Съвсем скоро ми се налага да започна работа и то много добре платена, но тогава ще ми трябва определена сума. И наистина се нуждая от пари. А за каква сума кандидатствате? Ами 10 000 лева. Нали знаете, че са ни нужни гаранции? Да, разбира се, ето аз нося. Имам. Ето. Това е моята диплома. Завършила съм в Германия с пълен отличен. Ето, маркетинг в много престижен университет. Мисля, че това трябва да ви е достатъчно. Диплома не е нужен, ни е трудов договор. Да ви отпуснем кредит е необходим трудов договор. Много странно момиче. Не съм имала до сега такъв клиент. Това, което искаше, беше напълно абсурдно. С диплома да се гарантира кредит. Абсолютно очудена съм как може диплома, която е отлична, да не показва абсолютно никакво влияние. Тия пари много ми трябват, наистина страшно много ми трябваха, обаче явно няма да стане, но аз въпреки това няма да се окажа и ще направя всичко възможно да намеря пари, защото не трябва да разочаровам нашите, не трябва да разбира, че съм изпаднала в такова положение. На следващия ден Ева има среща със своята приятелка от детинство Лора, с която не се е виждала от дълги години и която работи в голяма международна компания. Ева се надява Лора да й бъде полезна в намирането на нова работа. Може ли само да оправим сметката, тъй като смяната ми приключи? Чакай, Лорче, не дей, чакай. Не, моля ти се. Не. Какво правиш, ще ме обидиш? Какво ще виж колко е голяма сметката? Глупости, това е нещо. Не, моля ти се. Не, стига. Така ми е неудобно. Спокойно. Не сме се виждали от толкова време, не можеш да плащаш сами ти. Тебе май много добре ти плащат на това място, където си почнала работа. Къде работиш всъщност? Ами тя компанията е голяма, но заплатата не е чак толкова. Макар хората да си мислят, че сме много добре, но горе-долу. Не, добре, аз като видях каква голяма сметка плати, сега извинявай, ама... Имам приятел. Той се грижи за мен, страхотен е. Така ли? Да. Ами, твоята заплата покрива ли ти наем, сметки? Моята заплата са моите джобни. Той плаща всичко, телефона ми, дрехите ми, всичко. Твоите джобни. Да. Разбирам. Значи си учила джакпота, не знам. Знам, че е кофти да се пита колко получават хората като заплата, обаче Лора плати толкова голяма сметка, че просто нямаш как да не я попитам колко пари взима. А ти имаш ли приятел? Ами, като бях в Германия, имах един хърватин, но обаче там не се получиха нещата, тъй като той много искаше да пътува. И нали се сещаш, все на път, наляво надясно. Нищо да е преживях. Сега нямам никой до себе си. Гадничко, но сега е момента да си намериш някой с жилище и пари. Ами, ти имаш ли го на снимка нещо? Да, искаш да го видиш. Да. Той не е ли малко възрастен? Глупости на 44, страхотен човек е. На снимката изглежда по една 50. Не, така ти се струва от снимката. Добре, що се обичате, значи всичко е наред. Да, щастлива съм. Без него нямаше да се справя.
Бих искала отново да се влюбя истински, да си намеря приятел като този на Лора. Естествено, не чак толкова стар, да е по-млад, който да ме гледа, да си ме носи на ръце, за да мога най-накрая да се спаси от тия отрепки, с които живея от тая мизерна квартира. Вместо да се концентрира върху търсенето на работа, Ева се захваща за идеята да си намери богат мъж. И още същата вечер си прави профил в сайт за запознанства. Айде спим по една чаша вино. Не, сега се занимавам тук с едно нещо, не ми се пие. Каква работа имаш по това време? Занимавам се тук с едно нещо. Ясно. Знам го този сайт. И аз имах регистрация едно време там. В този? Да. Тогава по това време всяка вечер бях на среща с различен. Даже си имах и приятел. Сериозно? 6 седмици. И добре, и как? Аз сега за първи път влизам в него, ама до сега никой нищо не е. Значи тактиката трябва да си сложиш снимка по бельо. Когато си сложих аз снимка по бельо, все пак знаеш, че съм спортистка. Това е... Имах 80 предложения за една вечер. Това е супер как мога да си сложиш снимка по бельо. Ти какво очакваш? Мъжа да те хареса? Като види мъж, какво вижда първо в тебе? Тялото ти. Никой не гледа къла ти. Ева търсила идеалния мъж, нейния Адам. Да бе, ама няма да го намери. Нали ги гледам по цяла вечер в кръчмата, където работи. Какво гледат мъжете в тебе? Дупето и циците. Това е всичко. Ако очаква да си намери мъж, просто ще падне много високо. На сутринта Ева очаква да е залята с предложения от богати мъже, но вместо това е сюрпризирана от имейл, който я вбесява и отчаива едновременно. Уважаема госпожо Шейтанова, благодарим ви, че кандидатствахте за работа при нас. Високо оценяваме вашия опит и квалификация, но за съжаление трябва да ви информираме, че в момента нямаме подходяща длъжност за вас. Данните ви са съхранени дрън, човешки ресурси. Пожелаваме успехи в по-нататъчна професионална реализация. Не, това няма да остане така. Просто тия ще разберат, че не става. При няколко дни си подадох документите в една голяма международна компания, в която много искам да работя. И така просто да си имат в базата данни. Но в момента, който видях този имейл с отказа, който беше на него, направо побеснях. Обадих се в човешки ресурси и ми дигна някаква секретарка, която ми обясни, че видиш ли, била съм страшно квалифицирана и не могат да ми намерят никакво място. Това е невъзможно и недопустимо. С такава диплома трябва да ми намерят място в такава голяма компания и това няма да остане така. Ева е крайно разочарована и действа импулсивно. Още същата сутрин тя нахълтва в офиса на изпълнителния директор на компанията, от която е получила отказ. Чакайте, не може да нахълтвате така. Искам да седи с изпълнителния директор. Ребенки, школа, да, учат се. Подожди секундочку. Господин Арнаудов, извинявайте, не можах да изпра. Важно е. Господин Арнаудов, След като е важно, остави, ако обичаш. Айло, давай тебя перезвони по-позже. Искам да разговарям с вас. Казвам се Ева Шейтанова и кандидатствах при вас за работа, което ми беше отказано и казаха, че няма абсолютно никакви места, което е пълен абсурд при положение, че вие сте супер голяма фирма, супер голям ресурс. Почакайте малко. Аз какво ще имам с това и как? Защо накладате в мой личен кабинет? Защото абсолютно недопустимо, нямам среща, но абсолютно недопустимо да ми отказвате по този начин, да ми казвате, че няма место, при положение, че аз съм супер квалифицирана. А имате ли документи? Да, разбира се, че имам документи. Заповядайте. Леко бях смутен, ако трябва да съм честен и доста шокиран. За първи път ми се случва в личния кабинет да наклони някой така. Разбира се, може би и причините са били основателни, но откак съм създал фирмата, съм наложил и принципи. Има и охрана на вратата. Малко ми е странно. Много сериозно трябва да си поговоря с персонала. Точно по този въпрос. Няма как да ви наема. Звучи несериозно, ние търсим момиче за рецепцията, а вие с това си, с това образование, разбирате, звучи нереално. И това е единственото място, на което може. Аз разбирам, че е единственото място, но аз съм сигурен и убеден, че с тази квалификация и с това образование ще си намерите работа. И не се съмнявам, че с този къс, с тази енергия, с тази напориста, бих казал, и малко смущаваща, разбира се, и визия, и характер, и как да кажа. Бях толкова бясна, исках да кажа толкова много неща, обаче господин Арнаудов беше супер рязък и това някъде смекчи нещата. Пожелавам ми успех. Мисля, че след като не можах да намеря място в тази компания, ще продължавам да търсим работа на друго място.
2 дни по-късно Лора идва на гости на Ева. Тя е любопитна да разбере докъде е стигнала нейната приятелка с намирането на богат мъж. В Лори нищо не ми се получава. Всичко върви надолу. Писна ми вече, нямам работа, нямам приятел, живея в отвратително гадна квартира. Продължавам да лъжа нашите и вече ми писна от всичко, разбираш ли? Не се отчайвай, стегни се, ще дойде подходящия човек и ще се оправиш. Добре, кога да чакам? Колко време трябва да мине, от кога съм в тази София? Нищо не се получава, разбираш ли? Нещата стават малко по-бавно, не се отчайвай. Не знам. Знаеш какво си мисля? Моята съквартирантка, Румяна, ме посъветва в сайта, който съм си направила профил, да си сложа снимки по бельо или нещо по-провокативно. Мисля, че е прекалено. Прекалено? Що? Тя каза, че след 6 седмици си е намерила гадже. Ало, маме, здрасти. Айде да ти звънна по-късно, че съм в една среща. Не, нямам обедна почивка. Добре, айде ще ти звънна после. Чао. Още ли ги лъжеш? Страх ме да им кажа. Не знам как да им го кажа. Разбираш, супер много се разочароват от мен. В момента лъжа родителите си за абсолютно всичко. Че имам работа, че имам страхотна квартира, излизам. Едва ли не, че всичко е цветя и рози, което няма нищо общо с действителността. Искам вече всичко да приключи. За съжаление си подадох още няколко молби за работа, но без успех. За този сайт. Да. Сега давам ти телефона и ще ми направиш някоя друга снимка, за да мога да кача в интернет. Нали? Сериозно ли? Естествено, вече ще съм лошо момиче, защото като съм добра, явно нищо не става. Добре, щом си решила. Да. Знам, че аз посъветвах Ева да си оправи живота и да си намери мъж с пари, но мисля, че това с секс и снимките е прекалено. Аз никога не бих качила такива снимки в сайт за запознанства. Опитах да я спра, но тя не ме послуша. Промених профила си в интернет. Сложих си супер секси снимки, написах, че съм барманка, че мога да готвя и разни други такива неща. Допуснах някаква друга правописна грешка, за да изглежда малко по-малумна и познайте какво, Румяна се оказа права. 40 покани за срещи за 2 дни. Това не е ли супер? 3 дни по-късно Ева излиза на среща с първи от своите интернет обожатели – 30-годишният финансов брокер Веселин Пухлев. Си Ева? Ева, да, приятно ми. Добре, че ме заговори, все пак съм виждал само снимка. А какво ще кажеш за останалата част? Така като те гледам, ставаш за някои неща. И така, наблизо ли живееш? Да, съвсем наблизко, затова ми е удобно идвам тук. Какво ще пиеш? Една водка с кола. Заради това, което каза, трябваше да му шибна един шамар и да си тръгна, тъй като все някой трябва да ми върже, нали все пак, затова съм се регистрирала в този сайт. Се усмихнах тъпо и се направих на блондинка. И в апартамент ли? На квартира ли? На къде живееш? Не, апартамент, голям, 4-стаен, луксозен. Голям 4-стаен? Сам? Сам, да. И не искаш ли нещо за жена? Нямаш ли до себе си? Не искаш ли да се задумиш? Не, обичам да съм свободен. Не търся сериозна връзка. И затова си се регистрирал в сайта? И за срещи, за познанства. Само за това? Не нищо сериозно? секс. Ти не търсиш също? Не бих казала. Мисля, че тук се разминавам много жестоко. Той за какво се помисли, не знам. Веднага почна ме разпита за апартамент, живея ли сам. Не знам, като си мисли, че има хубав задник и веднага трябва да живея ли с нея, да се оженали за нея. Защо? Защото аз търся точно това, което те попитах, а ти явно... Добре, с той може да се позабавляваме. Не мисля, че срещата приключи. Бъркал си момичета. Почувствах се като пълен парцал, но аз съм си виновна, тъй като снимките, които съм качила на профила си. Нормално е затова Веселин да иска тия неща и да ми наговори всичко това. Та е излезна пълна от качалка и тя не знае какво иска. Сложила секси снимки, пък не търсила секс. 2 седмици по-късно Лора и Ева отново се срещат. Този път обаче те не обядват в луксозен ресторант, а си взимат по един сандвич и сядат на пейка в парка. Трябваше да ходим някъде на ресторант да хапнем. Лори, не може всеки път на ресторант, знаеш, безработна съм, не мога да си го позволя. Супер ми е неудобно, като вземеш да плащаш само ти и толкова големи сметки. Аз щях да те почерпя и ти ще си намериш работа, ще ми върнеш жеста. Защо се притесняваш толкова много? Не може всеки път да ме черпиш, ето сега аз те черпя, това мога да си позволя за работата. Там е много зле положението. Вече получих 2 или 3 отказа и е супер отчаиващо. Не знам дали някога ще си намеря работа. Не знам какво да правя.
Мисля, че трябва да поговориш с родителите ти вече. Не, това е абсурд. Как ще им кажа, при положение, че досега им говорих колко съм израснала в кариерата си, имам страхотна работа, получавам голяма заплата и сега да отивам да кажа, че това всичкото не е истина. Лора отдавна ми казва да кажа на родителите си, да им признае всичко относно работата, за живота си, за квартирата, обаче просто не мога, защото знам, че в момента, който им го кажа, ще ме накара да се върна в Ботевград, а аз не искам. Не се отчаиваш, се оправят нещата, като намериш подходящия човек. Точно това, в тая насока, така или иначе каза, писах си с един в интернет, както ме посъветва. Супер готин изглежда, чакай да ти го покажа. На 45 и казва, пише, че лети много. Той е страхотен. Няма време за срещи, обаче каза, че ще се видим. Иска да има сериозна връзка, има апартамент, което е супер. Мисля, че най-накрая улучих човек, с който мога да имам някаква връзка за в бъдеще. Човека, с който си пише в интернет, изглежда супер интелигентен, пише ми толкова мили неща. Каза, че си търси сериозна жена и мисля, че тази жена може да съм аз. На следващата вечер Ева очаква съобщение от своя 45-годишен виртуален приятел Стефан. Но за нейно разочарование той не й е писал. Ева, Да, ще ми дадеш парите за мен. Аре утре. Утре обещавам, ще да изтегнах, нямаше как. Ма това ми го кажеш за трети ден вече. Обещавам, утре. Добре, после ще се разберем. Окей. Идвам. Момичето ми! Здрасти, Как маме. си, слънчете? Добре съм. Хубавицата. Здрасти. Здравей. Брат ми, здравей. Ама защо така изненадващо? Решихме да те изненадам. Сега батко ти е взел билети за театър, след това ще отидем да хапнем някъде. Ние утре ще преспиме при него и ще дойдем да те видим в офиса. Не, аз нещо съм грипясала, боли ме гърло и болнични съм, няма как да стане за офиса. Я да видим. Не, температура нямам, гърлото само ме боли. Сега ще ти направя И леко един съм. топъл чай и надявам се да се оправя. И сега какво? След като си болна, ти не мога да дойдеш с нас, така ли? Не, няма как да стане баща ми, не ми е много добре, затова... Ти си виновна за всичко с твоите изненади. За какво се правиш на болна, бе? Наистина съм болна. Кашлям. Да, добре. Да личи си, че се правиш. Аз изобщо не знам как се фанах. За какво правиш това? Брат ми, безработна съм, нямам работа. Какво? Няма как да кажа на нашите. Какво? Това беше лъжа. Излагах, защото ми беше адски неудобно, защото мислите супер голямата неудачница. Нямаше как да ви кажа. Ако ще помисля, нито аз ще мисля за неудача, нито те. И брат ми, притесних се и затова не казах нищо. Морта, имаш ли да ми дадеш 200 лева на заем, за да мога да си платя наема, защото нямам никакви пари. Чакай, дали имам толкова в мене? За малко се зачуих да не продължа да лъжа и брат си, обаче парите страшно много ми трябваха и нямаше как да го излъжа. Той е супер готин и ми помогна. Винаги ще й помогна на Ева. Това бяха всичките пари, които имам в себе си. Стана ми малко гадно, че не излага, ама я разбирам. Тя винаги иска да е номер едно всичко, което прави, като не си получи нещо и е много неприятно. 5 дни по-късно Ева се чувства по-добре. Успяла е да плати наема с парите от брат си и най-накрая има среща с виртуалния си обожател, 45-годишният модел Стефан. Ева е очаквала всичко, но не и на срещата да се появи собственият и баща Христо. Татко, Ева, какво правиш тук? ти какво правиш тук? Не, само не ми казвай. Само не ми казвай. Искаше ми се татко случайно да беше попаднал там и това да е някакъв много голям майтап. За съжаление не беше. С теб ли съм си писала? Сигурно с мене, с кой друг. Това е най-кошмарният ден в живота ми. Не е за вярване това, което се случва с мен. От целия интернет да попадна на дъщеря си. Моля ти се, успокой се, трябва да изясниме това нещо. Това е някакво недоразумение. Какво недоразумение? Аз не мога ли да се забавлявам? С какво да се забавляваш? Ами мама? Заклевам се, това беше първата ми среща и нищо лошо не съм направил, нито съм си помислил да изневерявам на съпругата си. Просто с течение на обстоятелствата. Майка ти не трябва да знае. Не трябва да разберем, моля те, разбери ме. Тя не трябва да знае за това нещо. Заклевам ти се, не съм имал никакви връзки. Ти си първата, с която се срещам. Не ти вярвам. Щом си тук сега, не ти вярвам. Моля ти се, поръчай нещо, за да не ни слушат хората тук и да ни гледат. Нищо Вземи, няма да поръчай поръчам. нещо, моля ти се. Абсолютно нищо няма да поръчам. Изчакай. Няма Слушай. какво да чакам.
Толкова бях ужасена, погносена и от себе си, и от баща ми. Не мога да си представя как баща ми може да стигне толкова долу и да изневери на майка ми. Винаги съм си ги представила като едно семейство и това е невъзможно, което се случва. Час по-късно Ева е на път за вкъщи. Баща й не спира да извъни по телефона и да я умолява да забравят за случилото се. Баща ми не спира да ми звъни непрекъснато. Вече не знам какво да правя. Той иска да не казвам на мама. Аз знам, че ако й кажа, ще се разделят, но просто не мога да продължавам да я лъжа по този начин. Какво става, Евче? Хванах баща ми, че си е направил профил в интернет и се сваля с чужди жени. Леле, ужас. Конфузната ситуация. Това майка ти знае ли го? Не го знае и не знам дали да й кажа или не знам какво да правя. Ако й кажеш, според мен напълно ще откачи. Айде, глупости сега. Нищо няма да стане, спокойно ще се оправят нещата. Това, че заговорих за раздяла, не беше много тактично от моя страна, но на мен ми стана ясно, че те са в тази посока тръгнали. Нашите могат ли да се разделят заради това нещо? Ако е крив... Стани да я стресираш само и говориш глупости и я натоварваш още повече. Виж, че е изнервена в момента. Какво става? Баща ми, откакто го надуших, че има такива забежки в интернет, непрекъснато ми звъни. И не знам, не искам да му дигам, не искам да го чувам, да го виждам, не знам какво да правя. Изобщо нямах намерение да споделям за цялата тази история на моите съквартиранти, тъй като не ги понасям особено и не са ми никак близки. Но ми е толкова гадно и съм толкова депресирана, че наистина имах нужда да споделя с някой. След цяла нощ размисли, Ева не намира решение на дилемата си. На следващия ден тя търси помощ от своя брат Милен, който работи като адвокат в голяма кантора. Брат ми, погледни за какво става въпрос. Профил на баща ми и какво пише в този профил. Търся си жена, с която да прекарам остатъка от живота си. Това нормално ли ми обясни? И само искам да видиш за каква снимка става на въпрос. Гледай. Това не знам, криза на средната възраст ли е, не знам какво се случва, обаче. Кажи ми, супер долно е. Не знам какво да правим. Честно ти казвам. Да казваме ли на мама, да не казваме ли, кажи ми. Според мен не трябва да казваш. Ако това е било първата среща, няма смисъл, защото тя ще стане първата. Убедена съм, че това не е първата среща. Убедена съм, че това е започна още когато се изнесохме и двамата. Няма как да е първата. Убедена съм. Не знам. Според мен това е било някакъв супер голям шок за него и той ще спре да го... Ето го. Пак звъни. Тази ситуация може да доведе до развод, съдилища, дела. Представям си да се занимавам с на нашите развода. Това е пълен абсурд. Ще не се върнеш при тях. Ботевград. Добре, и без това не работиш тук. Не искам да се връщам на село. Нас. Значи там си имаш къща, имаш храна, имаш пиена, имаш легло. За нищо не се грижиш. Айде да ходим утре да те закарам там. Аз ще остана за една вечер, да речем. Добре, аз колко време трябва да стоя там? Да се върна в Ботевград въобще не ми се искаше, но с цел да спасим брака на родителите си, което е адски важно, ще се жертвам. В крайна сметка нищо не ме задържа в София, нямам работа, квартирата е ужасна. Затова съм склонна да приема това, което решихме с брат ми. На следващия ден Милен закарва сестра си в Ботевград. Ева е доста напрегната, защото съвсем скоро ще трябва да разкрие цялата истина на своите родители. Маме! Здравейте! Здравей! Добре дошли, Здрасти. Здрасти! Здрасти. Какво стана? Защо не се обадихте, че си идвате? Изненада решихме да ви погостуваме малко. Когато излезе баща ми от къщата, веднага ми се искаше да му кажа какво мисли за тия простотии, които прави. Ама единствено това, че майка ми не знае за цялата тази работа, ме накара да не каже нищо. Дано Ева успее да го стегне по някакъв начин. А колко време ще останете? Аз за една вечер, те за малко повече. А защо? Не ти е чупен телефона нещо. Не ми е щупен телефона. А какво? Проблем с работата нещо? Да, останах безработна, обаче ми беше страх и срам да ви кажа. Как така, миличката ми тя? Ма защо ще се срам от нас? В крайна сметка, нали сме ти родители? Бях шокирана, че Ева е безработна, ама не исках и да я притеснявам. В крайна сметка тя е достатъчно притеснена от цялата ситуация. Чакай малко. Да не си казвам нещо на майка си. Ако продължаваш да ги правиш тия неща, ще й кажа. Затова съм тук. Ще държа протокол. При най-малкото съмнение от моя страна ще й кажа. Моля ти се без глупости. Влизай вътре. Ева не желае да е в тежест на своите родители и по тази причина още на следващата сутрин отива в семейния магазин, за да им помага. Нещо да ти помогна?
Никога не си имала желание да ми помагаш, ама щом изявяваш? Сте интервюта не е работа, затова реших да помогна. Ами добре, донеси ми от склада едно кашонче с лещ. Леща, окей. Да. О, Евче. О, Здравей. баща ми, какво правиш пак, бе? Да не си Ами в този един сайт? колега се обади тук фактурите, оправям и така. А. Какъв сайт? Няма на сайт. А това какво е? Я да видя. Абе, ви сега, исках да си затворя профила. Моля ти се, дай да не влошаваме нещата пак. Добре, нали обеща? Обещавам, ето, Нали дай ми обеща? телефона да приключим с това нещо веднъж за винаги. Айде. Всичко Обещаваш, свърши. че това е последно, Обещавам. ще отида и ще кажа на мама. Разбра ли? На майка ти няма да казваш. Ще й кажа, ако продължаваш. Всичко приключи. Край. Дано да е така. Нямам доверие на баща ми, въпреки че той ми се закле, че ще спре с тия интернет свалки и само се надявам да не си направи друг профил, защото тогава няма да има как да го контролирам. През уикенда Ева разглежда новите обяви за работа в София и изпраща автобиографии. Тя няма търпение да си намери хубава работа и да се върне отново в столицата. В същото време обаче не бърза да остави родителите си сами, докато не се убеди, че баща й вече не върши глупости. С кого Чакай, говориш? Ева. С кого говориш? Чакай, моля С те кого говориш? Дай ми телефона, моля ти се. Ало! С кого Бе, това е разговарям? Пепи, Ало! счетоводителката. Моля ти се. Пепи! Каква си Дай ти, ми телефона. Пепи? Аз съм дъщерята на баща ми, ясно ли ти е? Дай, моля ти се, дай ми телефона. Ало! Да, той е женен и то щастливо женен. Ясно ли ти? Не искам повече да го притесняваш. Това е счетоводителката. Какво правиш? Така ли? Мяй да извърнем пак тогава като счетоводителката. Чакай. Добре, не е счетоводителката, но нямам нищо общо с това нещо. Какво съм виновен сега, като ми се обади тази Пепи? Какво, да ни дигам телефона ли? Исках да обясня на момичето, защо няма да се виждаме. А дъщеря ми реагира като някаква луда. Когато видях баща ми, говорейки по телефона, скрит зад къщата, веднага ми стана ясно, че говори с друга жена. Ако говореше с някой приятел или колега, можеше да го направи горе, в хола, например. Повече да не се повтаря. Защото ще кажа на мама, ясно ли ти? Прекаляваш. Държиш се като... Вярвам на татко, че обича мама, иначе нямаше да е толкова против да й кажа. Но това, че е дал телефона си на тази Пепи, ме кара да вярвам, че го е дал на още много такива жени, което въобще не ми харесва. Седмица по-късно опасенията на Ева относно баща й се оказват основателни. Ева е била в София на поредното интервю за работа и когато се прибира, заварва майка си разтревожена. Маме! Да. Прибрах се. Но... Здрасти. Здрасти. Какво правиш? Опитвам се да чета. А ти? Как мина? Добре, ходих на едно-две интервюта. Нещо? Има ли? Болна ли си? Какво става? Не съм болна, просто цял ден звъня на баща ти, никакъв не си вдига телефона. Каза, че щял да играе карти с чичо Стоян. Преди малко бях на супермаркета, видях го там. В крайна сметка няма ли са оговорка? И къде се е запилял? Нямам идея. Нито си вдига телефона. Идиот. Абсолютно нищо. Пълен идиот. И така притесних се. Какво стана с този човек? Не знам как да ти го кажа. Какво да ми кажеш? Знам нещо от едно известно време, което много ще нарани. А за кой е това? За тати. Истината е това, че тати от едно известно време си пише с различни жени в интернет. Какво? Да. Знам го от доста време насам. Не можех да повярвам. Като че ли не ме удариш чук по главата, Ева. Толкова години брак и изведнъж изневяра. Все бях чувала, че се случват такива неща, ама на нас изненадана съм, не знам как да реагирам. Веднага ми стана ясно, че баща ми е на среща с друга жена. Бях толкова разочарована, толкова огорчена и супер много се ядосах на себе си, че му дадох шанс и не казах веднага на мама. И какво прави с тия жени? Чати си в интернет само? Или ходи по срещи, или... Не знам, маме, не знам. Има профил в интернет и... Това е смисъл. Не знам дали се среща с тях, не знам... Чакай, трябва да... Непознат номер. Ало? Ало?
Ало, да. Татко? Какво? Ало. Дай ми го. Чак. Ало. Да, кажи. Дай телефона. Какво? Моля? Дай телефона. Искам да говоря с него. Чакай, мамо. Къде си? Дай ми телефона. Наистина ли? Добре. Дай телефона, моля те, искам да го чуя. Чакай, Какво? мамо. Баща ми се обади от чужд телефон. Каза, че бил на някакъв паркинг, някакъв го бил нападнал, обрали са го, помоли ме да взема такси и да ходя да го пребера. В същото време ми каже да не казвам на мама, но вече е късно, тя знае всичко. Половин час по-късно Ева и майка й отиват да приберат Христо от паркинга, където е бил нападнат. Татко, какво по дяволите стана? Това става, не виждаш ли какво става? Как се озова тук? Какво става? Имах среща с една жена. Моля? Да. С Пепи ли? Точно така, с Пепи. Ай, ти я познаваш. Чух се Само един все път. по-интересно. Мамо, изслушай ме, чух се с нея по телефона един път беше, за да обясня, че няма смисъл да се занимава повече с татко. Това беше. Не съм се занимавал с нея, исках да се видиме, да приключи всичко и това е. Какво да приключва? Какво е имало? Имаше разговори по интернет, това е имало. А, по интернет? Само, че... И си ми изневерил. Глупости са това, Вили, не съм ти изневерил. Тя дойде с още двама мъже, които ме нападнаха, взеха ми документите, и колата, и телефон, и всичко. А ти дори не си сигурен, че това е истинското име, нали? И откъде да съм сигурен? Не Браво, мога да съм баща ми. сигурен. Просто си ги забъркал едни, ама да ти се начуди човек. Нали знаеш, че сега трябва да отидем до полицията? Не знам дали това е истинското име на девойка. И какво значение има какво е името й? Ти просто си искал да ми изневериш по интернет. Разни жени. Вили, това са глупости. Не са глупости. Просто исках да видя дали още ме харесват жените. Това са пълни глупости. Но Никога щял не си да съм ти изневериш. изневерявал. Но Не. щеше да изневериш, просто не са ти вързали. Не е верно това. Малко ти е капана. Добре. Мръсник такъв. Айде да не се разправяме. Баща ми, айде, давайте да тръгваме да ходим към полицията. Айде. Трябва да хванем Да някакво подадем такси, оплакване, не знам айде, и аз. Знам, че беше много тъпо да се срещна с въпросната Пепи, но тя беше толкова настоятелна. А какво да кажа? За мен е толкова важно да се чувствам желан дори и на тези години. За мен е важно, че Христо е искал да ми изневери. А че не се е получило, убедена съм, че ако не бяха му извъртяли такъв номер, при всички положения щеше да си легне с тая мръсница. След като разбира за забежките на своя съпруг, Виолета е категорична, че не желая повече да стои под един покрив с него и трескаво събира багажа му. Не желая да говоря Добре, с него. той го е направил за разнообразие. Не ме интересува Той за те какво го е обича. направил. Няма да стои повече тук. Добре, ти също Това е. го обичаш. Моля И ти, задай какво? още един Няма. шанс. Не, съгласна. Това е. Изобщо не искам. Направи става? нещо, събира ти багажа. Вили, какво става, Вили? Събрала съм ти багажа, можеш да си заминаваш при младите мацки, при госпожиците, на нейните години, каквото искаш това прави. Много ти благодаря. Това е. Да кажа, съжалявам, трябва да продължим нататък. Не може да Ето ти продължава сак. така. Хайде, и навън. Виж сега, Заминавай. не е имало нищо, Вили. Разбери Какво ме. не е имало? Не е имало нищо с тия жени. Това беше просто една игра, едно забавление. Каква игра? Каква игра? Марш от тук. Не искам повече да стоиш тук. Ще съжаляваш, това са глупости. Не, няма да съжалявам. Марш от тук. И изобщо. Брака си има правила. Крайна сметка, ако загубим доверието към човека, който е до нас, по-добре е да се разделяме. Има ли смисъл да живеем заедно? Така че по-добре е да се разделим. 2 седмици по-късно, след разделата на родителите си и след още няколко отказа за работа, Ева е отчаяна и не вижда надежда. Точно тогава обаче 24-годишното момиче получава изненадваща покана за интервю. Знаеш защо те извиках? Не, предполагам. Слушай, ще бъда абсолютно прямо откроен, както ти, когато нахълта в моя офис. Съвсем скоро се освободи едно място в рекламния ми отдел, във връзки с обществеността. И много бих желал, предвид това, което видях в CV-то ти, разбира се, 3 езика, добра комуникация, устата си. И мисля, че ще се справиш. Още не мога да забравя как нахулта в личния ми кабинет безцеремонно, нагло, нахално, но въпреки това с много силна енергия, с много голяма амбиция. Даже като споделих на жена и вкъщи, тя умря от смех. Вика, представям си опулената ти физиономия. И в крайна сметка ми припомни, че аз бях абсолютно същия. Като млад и точно тая енергия, точно този хъс, точно това желание,
Това е нужно за фирмата и не само за моята, разбира се, и за... Аз так мисля, че точно с тези хора ще излезем от кризата. За каква заплата говорим все пак? 1500 чисти пари, първите 6 месеца. След това ще видим. Може да станеш и ръководител на отдела, знае ли? И това може само вие да го прецените, принципно. Аз мисля, че се справиш. То хъст, тая енергия, но ня губи, моля те. Точно на това разчитам. Разказах и на партньорите и мисля, че ще им допаднеш също. Надявам се да оправдая очакванията ви. Приемаш ли? Да. Договорихме се. Да. Бях супер изненадана от това, че господин Арнаулов ми се обади, особено след последната ни среща, която беше. И честно казвам, отидох доста резервирана, но той се оказа супер свестен човек и ми предостави възможност, която никога не бих отказала. Това даже е мечтаната от мен работа. И наистина ще дам всичко от себе си, ще му докажа, че мога и това, че ми засвидетелства такова голямо доверие, ще бъде абсолютно оправдано. 3 дни по-късно Христо и Виолета все още са разделени и поне за сега няма изгледи да се сдобрят. Ева и брати решават да се свържат с семейен терапевт, който да помогне на техните родители. Психологът Елена Янкович е добра позната на Милен. Значи става дума за родителите ви? Да, мислим, че може да им помогнем. Обаче те сами няма да направят тази стъпка, затова се решихме да се обърнем към тебе. Много добре сте го решили. Терапията е много добро в случая. Само, че има една малка подробност, не сме им казали. Просто те са малко по-старомодни и решихме, че когато не им кажем, те на тази стъпка ще се подложат малко по-лесно. Това не е много добре, но щом сте го решили, можем да опитаме. По принцип, решението за терапия трябва да идва от самия пациент. Аз не съм свикнала да убеждавам когото и да било, но тъй като Милен ми е приятел, реших да помогна в случая и да помогна на майка му и на баща му. Ето ги. Здравейте! Здравейте! Какво става? Става така, след 32 години вие се развеждате и със сестра ми решихме да ви подложим на семейна терапия. Това е госпожа Янкович. Здравейте! Здравейте! Здравейте, Емилия. Как ги мислиш ти тия работи? Аз изобщо нямам намерение. Той е ходил по сайтовите, писал си, срещал се. Стига с глупости, молите си. Когато имате такъв проблем в брака, е хубаво да седнем, да си поговорим, да се изяснат нещата, всеки да каже каквото има да каже и така да се опитаме да решим проблемите във вашето отношение. Аз лично нямам нищо против, ако тя иска. Мама, ела, седни, не дай да се... Заповядайте. Нека да опитаме. Заповядайте. След дълги увещания, психологът успява да убеди двамата съпрузи да се подложат на семейна терапия. Отначало много се ядосах на Милен. Направи ни такъв сюрприз, но от друга страна ги разбирам. Искат да ни съберат децата и нормално е всичко да си дойде на мястото. С брат ми много дълго време обмисляхме как и по какъв начин да помогнем на родителите, защото проблема наистина е сериозен. Радвам се, че той се сети за своята позната, която наистина е голям професионалист. И след като избрахме нея, мисля, че това е най-адекватното нещо, което може да направим и смятам, че ще помогнем на родителите си да запазят 32 годишния си брак. Съгласих се заради децата. В крайна сметка може и да се получи нещо. Терапевтката ми изглежда симпатична жена, може и да помогне. Имам приятелки, с тях разговарям, но не е същото. Имах нужда да обсъдя някои неща в брака. Последните години усещам, че има проблем. Два месеца по-късно терапията дава резултат и Виолета намира сили да прости на своя съпруг. Днес Христо се връща при жената, с която смята да остарее. Как ми липсваха твоите манджи? Наготвила съм пълнени чушки. Нали всички ги обичате? На мен ми липсваше на кой да готвя. Не очаквах, че терапията ще помогне. С Христо се преоткрихме. Може и да се получи нещо по-хубаво от това, което е било досега. И вече сме го решили. Продаваме магазина тук в Ботевград и целият бизнес и отиваме да живеем в София при децата. И на Милен, приятелката е бременна, ще си имаме внуче, прекрасно, ще имаме за кой да се грижи. Нашите пак са заедно, много добре се разбират. Ева си има нова работа, аз чакам бебе. Изобщо всичко е супер. И най-готино е, че успяхме да си простиме на всичко
като едно истинско семейство. Евче, как е работата, моето момиче? Всичко Супер, много добре върви, много интересно, много динамично. Даже другата седмица ще пътувам за Швейцария. Маме, вие решихте ли къде да ходите? Ами, баща ти иска в България, ама на мен ми се иска в чужбина да отидем някъде. Където кажеш, там отиваме. Чужбина. Вече съм толкова щастлива, толкова спокойна, всичко се нареди, много съм доволна за брат ми, за това, че нашите се събраха, намерих мечтаната си работа и на всичкото отгоре има едно момче, с което така леко се закачва, мисля, че нещата ще се получат. Въпреки катаклизмите, семейство Шейтанови успяват да възстановят хармонията в своя дом. Ева получава мечтаната работа и се чувства пълноценна млада жена, която сама изкарва парите си. И въпреки, че животът си прави неприятна шега с нея и баща й, и двамата получават добър урок. Понякога, за да намериш ново начало, не е нужно да прелетиш океани. То може да е в съседната стая или на дивана до теб. А защо не и вътре в самия теб?